Тихо. Никога не съм. Аз дори не знам какво е Fish God Mode, брат, какво е това? Не беше ли ти брат? Не, брат! Слушай сега, слушай историята за Fish Fish God. Значи, Манди Хардиса му е тролево. Или там Аки, не знам. Не, тролево беше след Fish или не? Не, Нямам представа, брат. И слушай, и Манди брат иска да играе нещо за първи Виктор в БГ. Ама някакъв Хардис, никой не е ми. Най-рандом ниво. Манди цъка Fish Fish God. Минава го и мислиме, че е Форест Виктор и той да го плейзва и вижда, че е на БГ от Карго на минато брат. И Манди така не го е видял, защото той търси толкова време, тогава имало 800 екстрима по регулатора, да кажа. И брат Манди е гледал за Екстрим Димон, за да е Форест Виктор на някакво най-рамко нивото и падна на Fish Fish God Mode, който е бил Брат, не беше така. Знаете ли каква е историята? Имаш някакво видео на Зерониум, дето минаше 3 екстрима и видях Fish Fish God Mode. Си към, мале бас, ако ниво, това много ме кефи. Чеквам дали е възможно и виждам, че някакво на дъното наредо. Играя го и без да искам някакво го минах за 3 дни. Минах ниво. И си викам, че съм Фърст Виктор, тък му да го плейсват и после виждаме, че Камън го е минал някакво праисторическата ера, брат. Го е минал в някой кеф с кроманьонците. Teraz w BG.